Аз съм Александра Дошкова, работя в отдел развитие, занимавам се с разговор с клиентите, обратна връзка, работим по кампании и като цяло всичко свързано с клиенти. Аз съм Стефан Илиев, също работя в отдел развитие, занимавам се с вземането на обратна връзка, доста подобни неща като Александра. Определено взимането на обратна връзка много ме зарежда и като цяло това, че хората са щастливи и са много доволни, направи щастлива и мен самата. Аз съм Александра Дошкова. Ай, казвай си името, де. Чакай. Се извинявай, не мога да се държа. Искаш ли да почнем по ревизия, да не се притесниш, да не се притесняваш? Не. Добре. Давайте да свършваме, да.